Здравейте! Вие сте с новия епизод на Inglourious Cunts. Намираме се в Булгаснет, страхотното офис пространство, което Оги винаги е така добър да ни отстъпи. Днес ще коментираме Оскари 2017, казах ли го. Церемонията, победили, не победили, гафове, политкоректни булшит и така нататък. Аз съм Елфа, с мен е Хриси Хинова и другите двама гости, които винаги са тук. Това са Димитър Дринов и Благой Иванов. С тях ще коментираме, така че започваме без да губим никакво време. Преди да започнем коментарите за самите Оскари, Благой, случайно да имаш нещо, което искаш да кажеш? Ей, Нострадамус, ей. Добре. Не, искам да кажа, че най-тегавата емоция не бяха толкова тегавите и тъпи Оскари, а това, че Бил Пакстън почина преди няколко дена. И ме ми става много мъчно и с Дринката си говорихме, че това е почти като да загубиш член на семейство, защото нали, от тия актьори, с които си израснал, исках просто да кажа две думи, че много ни кефи, че ще ни липсва по някакъв начин. Най-любимите ми хора, аз направо вчера се смазах. Оня ден, да. То ти държи, постоянно да. Е като вчера. Обожавам го бе човек, аз го гледам на всяка, за 3 секунди да се появи. Даже той Agents of S.H.I.E.L.D. сериала гледах и на арката му беше страхотна. Аз си припомних малко грях и да, установих колко е як. И той як не е само, защото той як играе, ми защото той го режисирал и го режисира доста прилично. Anyway, част от нашето детство умря, дете се казва. Да. От живота ни. Може да се върнем on topic, така или иначе, да. Рип, Бил Пакстън или Бил Пулман, както често го бъркат. Имаше един забавен момент от цялата тази трагедия. Не, където имаше коментар под нали, Рип Бил Пакстън и пише Are they sure this is not Бил Пулман? Да. Добре, да се върнем все пак on topic и сериозно. Давам думата на Хриси, просто защото виждам, че тя има много какво да каже. Затова, защо La La Land не спечели и какво се случи? Какво се случи изобщо? Кажи Ема Стоун. Бяха прекалено черно ориентирани проклетите Оскари. Това се случи. Добре, с това съм мраза ли го казваш? Нали не насаждаме никакво мраза в момента? Опитваме се да избягаме от мразата. Опитваме се да избягаме от мразата, да. Аз не съжалявам за това, че La La Land не взе Оскар. Защото така или иначе мен не ме интересува тия Оскари. За мен това е най-добрият филм тази година. Заедно с American Honey. Moonlight не е абсолютно нищо особено. Дадоха му го само защото наистина има наблъскани всички Оскар бейт неща, които трябва да има очевидно, за да... не знам какво да кажа. В смисъл... Да, аз съм напълно съгласен с теб. В смисъл, че La La Land наистина е... Тук сме на едно мнение, че La La Land е добър филм. Просто някой от вас много харесва, други го харесват, окей, нали. Аз мисля, че всъщност да, двамата го харесват. Да, много. Аз съм, да. Аз по-скоро имам някакви проблеми с филма, те после ще стане дума. Относно на самите награди, ние си говорихме, даже с Дринката бяхме в някакви ранни зори, в някакви телевизии. Аз малко на ушна шега казах, че има расизъм към белите. То не че е точно и шега, може би е вярно всъщност, но по-скоро това е някакъв много такъв... Те още преди 2-3 години започнаха тия тенденции с това, че трябва по някакъв начин да се реваншират на негрите. И в един момент се оказва, че този реваншизъм води до някакъв фашизъм. Ти ме уважаваш труда на някакви хора, и то на хора като примерно Виола Дейвис, да кажем, която взе съвсем заслужено. Да. И в следващия момент даваш някакви хора само едва ли не от някакво снисхождение или само защото се страхуваш да не те обвинат отново в расизъм. Не знам, според мен това е много, много лицемерно. Да, това според мен им беше услуга, точно така е. Ще продължава да се коментира дали е било заради таланта или не. Да, за Виола Дейвис мисля, че всички сме съгласни, че тя прави много добра роля. Но да речем за поддържащата роля в Moonlight на Али. Да, абсурд. Абсурд. Има коментари от сорта на той има 5 или 10 минути екранно време. Това не е фактор, не, разбира се. Не е фактор, но пък от друга страна, който значи, е гледал... Самия персонаж е трогващ до известна степен, обаче това е на ниво сценария, не на ниво изпълнение актьорско, каквото и да било. Той нищо не прави. Веднага го сравнявам той. Пичагата от Manchester by the Sea, който нали, се случва да ми е любимия филм от всичките тези. Той прави много по-добра поддържаща роля. Да, аз също така смятам, че примерно един Хюго Уивинг в Hacksaw Ridge прави страхотно поддържаща роля. За също много кратко време,
далеч по-запомнеща се роля, далеч повече нюанси има в нея. При този Али, чието първо име е много сложно и ще си оплета езика. Караш Малек, На мен не ме е... Да. О, браво. Той на мен е... Той на мен е... Такъв смисъл, много ми е симпатичен като човек. Не мога, няма много впечатление от него, но за мен това не е роля, която заслужава дори номинация. Даже аз смятам, че аз и драматургично имах лек проблем, защото той, съжалявам за мини спойлер, той просто от един момент натам изчезва от филма, а сякаш имаме нужда отново да някаква връзка с него да има, няма такава. Но не знам, аз съм ужасно разочарован от това, че някакви неща, които можеха приема Майкъл Шанън, който е страхотен, той можеше да, нали, имаше добри, не да кажеш, че ще му дадем, защото просто няма, но имаше добри в тази категория. Не е най-добрата роля на Майкъл Шанън. Със сигурност аз говоря за самата категория в момента, на тази година. За не мога да кажа, че тази година беше супер силно, нали, относно поддържащи, ай не само поддържащи, но ако трябва да се дава на някой в тази категория, аз бих дал на Шанън много повече, или на този, който ти казваш, отколкото на Али. Да. Дринов? Ти, кое е най-голямото ти разочарование от цялата вечер? Освен онази малка спънка в туалетната, която се случи. Не, аз се разочаровах, че обявиха за победител Ла Ла Ленд и точно си бях написал и големия победител с награда за най-добър филм, режисура, главна женска роля, операторско майсто. И не, грешка, аз fuck off, ако го бяха обявили още от началото, нямаше да се разочаровам толкова, обаче ми се сипа. Това според мен е... Сега си го взели, така ли? Да, това е чувство, което никога не бих искал да изпитам на собствен гръб, да ме обявят за победител и да кажат, сори, объркахме се. Не знам, ужасно е. Иначе за другите неща не ми... Пука пък за тоя Махершала, никога не съм го харесал. Чете го. Браво, не, аз не знам дали така се казва, импровизирах. Той му е много по-дълго и е доста съкратен. Доста по-близо си от това. Няма значение, да. Никога не съм го... Адски несимпатичен ми е тоя човек. Винаги ми е бил един и същ, леко мрънкащ. И последния път... В House of Cards ми е така, както е в House of Cards, насякъде е така. Същия просто е с костюм като, и не е дилър. Като Cotton Mouth за Люк Кейдж сериала, там ми е харесало, на единственото място, което ми е харесало е това. Между другото, такова объркване имаше наскоро на конкурс за красота. Да. Оскарите също са конкурс за красота, така че се връзва. Абсолютно. Без диск. Горкото момиче. Трябва после да го поделя това. Всъщност не знам, две ситуации са много... Травмящи. Не толкова, че аз съм си го написал и след това е трябва да редактирам, нали, са ти отнели. Не заради... Абе, глупост. Не, беше глупост. Но първо, айде с Warren Beatty и Faye Dunaway. Те не заслужаваха да са лицата и да глупост, макар че това беше нямат нищо общо. Да. Нямат вина за това. Днеска ми се наложи да го кажа това, не иска да се повтарям. И второто, което е за ужасен момент. Да. Не си в момент, в който аз, понеже не стоях до будни зори да гледам церемонията, пускам си клипа и виждам, нали, пише fail announcing, whatever, т.е. знам какво ще стане и в следващия момент ти излиза, започват да си поздравяват на майките, сестрите, зъбите и така нататък и ти си кажеш, добре, каква ли ще е реакцията в момент, в който ти кажа, че са... Димя ще взе отзад седи такъв и... До момента, в който един от тях просто не каза, we lost by the way и ти усещаш колко е... Да. Тъпото е, че Warren Beatty стана лице на този гаф. Аз това сега ще се повторя, че причините да харесвам кино са Warren Beatty и Faye Dunaway. Бони Клайд ми е в топ 10 на всички времена, никой няма забравя баща ми, като ни го пусна. За финала днес ще си го гледам, уникален филм, обожавам ги. Warren Beatty е легенда, нали, какви филми е правил. И той стана лицето на една човешка грешка, която естествено във времето, което живеем, се мултиплицира и почват някакви тапаци, пиари, конспирации. Остави хората, че се чувстват зле, той после трябва да излиза и да се обяснява. Представяш си Warren Beatty или Beatty, както му казват, да се обяснява за нечия чужда грешка и той да бъде лицето на някакъв фейл. Аз мисля, че сравнение с миналата или по-миналата година, тази година имаше сериозни пропуски от към номинации, а и като цяло, като финален избор на това, кой печели. Какво ти беше пропуск като номинация? Като номинация най-малкото Nocturnal Animals, Джейк Джиленхол, Ейми Адамс, аз за Arrival, според мен може да номинира. Дори тя за Arrival. Аарон Тейлор Джонсон, може. Аарон Тейлор Джонсон също, но и самия Nocturnal Animals беше як филм. Arrival беше брутално подминат и
Мисля, той наистина беше стойностен филм. Той поне за адаптиран сценарий можеше да вземе, защото... Той заслужаваше най-много там да вземе. Шорт сторито е много силно, също... сценарий е много добре адаптиран към шорт сторито, вкарани са много хубави неща, нови, които ги няма в... А като филм е пипнат. Зловещо. И операторски. Само, че за съжаление, този тип филми, това е малко, нали, синдрома на Лудия Макс, получава някой от време, някой, да кажем, жанров филм получава такъв голям, нали, шесто чувство беше така на време. Много номинации, много шум, но пак има някакво снисхождение към тях. Нали, ще го номинираме, защото е пич, обаче няма да му даме награди. Ако не си уестърн или мюзикъл, жанровите филми са като комедия. Това никога едно време имало. Не трябва да е така. Значи разликата между Лудия Макс и Arrival. Имам пред Лудия Макс, разбрахме защо няма да му дадат, защото е много повече екшен, отколкото всичко това, което ние виждаме. Защото е жанров. Те имат просто този предразсъдък. Докато Arrival също. Не, аз не искам да кажа, че те са еднакви като стилистика. Освен това, Лудия Макс е много по-строго комерциален филм. Arrival е много по-изискан филм, много по-обран, но е жанров филм за извънземно нашествие. Тоест предразсъдък е на лице само единствено, защото имаш тази концепция, нали, за научната фантастика. А иначе той не е комерциален, той е много повече арт филм. Всъщност. Аз съм съгласен, да, това беше най за мен, за желязната номинация беше именно за адаптиран сценарий. Разбира се и техническите категории, но и не само. На мен е нещо друго, което много ме подразни. Да, ти спомена American Honey, като говорим за липси. American Honey за мен беше моят фаворит изобщо за миналата година. И най-малкото за женска трябваше, защото тя е верно натурщик, не е професионален актьор, обаче тя беше блестяща във филма. Не само за това, имаше и други, нали, категории. За режисора Андрея трябваше. Да, да, смятам, че най-малко трябваше да отчитат този филм, че го бива. Да, бе, те жени обикновено подкрепят уж. Именно. Тая година. Да, бе, поинтът ми, че не трябва да го подкрепят, защото е жена, трябва да го подкрепят, защото е добро. Да, бе, да. Мъж, жена, негър. Време, дори да се говори за квоти, за тези неизказани квоти, в крайна сметка тази година беше годината на чернокожите изпълнители и това е. Т.е. Да. Жените ще са просто друга година. Да, тя черна година беше. Прекалено Руса е Андрея, за да я номинира тя. Само Рут Негър да не взима награда, че ще се поболее. Рут Негър или Рут Негър? Рут Негър. Рут Негър. Жестоки сме. Окей, правим реклама, за да може да си изпием хапчетата. Останете с нас. Това, което иска да кажа като друго разочарование вече от номинирането, но не спечелилите, сега La La Land, окей, но Emma Stone за мен това ми е най-малко любимия филм с нея и наистина не я оценявам като роля, която заслужаваше да вземе статуетката на фона на една Изабел Юпер, например. Да, традиционното включване на този... хранителен магнат. Само да кажа, че дринката предпочита наденичките не нарязани. Пак да се върнем на Изабел Юпер, която също предпочита наденичките да не я връхлитат през стъклената врата към градината. Дрюв, Изабел Юпер, подкрепи ме. Абсолютно. Консенсус. Да. Луди си, нечовешка роля. Добре, а самата Ема Стоун? Аре, ако не е Изабел... Знаеш ли какво? Аз... Това е много тъпо. Днеска си изговорих всичко, дето имах да изговарям. Това са две неща, които харесвам по принцип в изпълненията на жени. Сега ще ти кажа. Ема Стоун беше естествена. Просто я виждаш и вярваш, че това е момичето, което е на екрана. Отвътре идва е така свободно, прекрасно. И Райан Гослинг беше така. Все едно не играят. Толкова са естествени. А всъщност си играят. Това е добро изпълнение. От друга страна, Изабел Юпер, героинята е някаква. Уоу, и е натоварена с психологически, емоционални и всякакви други такива тежести и ги прави по безобразен начин. Това е от ролите, където актьорите, като се подготвят за тях, две седмици, три седмици, месец след това, година са в някакви депресии и затова Хит Леджер се самоубива. Той не ролята се самоубива. Няма значение ролята на Джокър. Разбираш ли, натоварват се яко психически, за да влезе в тази роля. Тая роля на Изабел Юпер я приемам такава, че не е лесно да го направиш. Просто е нечовешко натоварване. И това са две крайности, които според мен са така в трудния спектър, така да се каже, не е нещо средно. Тъй, че не мога да ги сравня. Едното да е естественото, другото е натоварващото. Аз бих избрал Изабел Юпер, защото е смазващо. Ако мога така да вкарам и
BTV Cinema от снощи и един от гостите им, Дякон Левски, беше там и каза: аз не искам да гледам филми за наркомани, за болни хора, за инвалиди. Искам да гледам нещо весело и такъв филм да спечели и такъв филм. Това да Плачков ли беше? Как беше? Да, точно така. Това е много сериозна аргументация. Сериозна? Да. Не, това е. Не, това не беше човека, човека, абсолютно точно така. Абсолютно личното мнение. Между другото, той е един от малкото гости на това на студиото от миналата вечер, които нали, не бяха тотален нонсенс и да говорят пълни глупости. Просто това беше така като пожеланието. И да, не е задължително винаги да е, макар че Moonlight печели на база на това, на проблематичното, на всички ония неща, които имаме като чеклист, които трябва да се изпълни от един филм или от един актьор, от един сценарий, за да получи приза. Аз за Изабел Юпер мисля, че тя трябваше да вземе, защото филма Ел до голяма степен е заради нея толкова добър, докато La La Land като цяло е добър филм. Не е само да заради Ема Стоун, да. Мисля, там имаш комбинация от неща, там всичко работи много добре. И всичко аз смятам, че Ема Стоун, ако я замениш с когото и да била, да, с Радина Кърджилова. Прекрасна е, харизматична е, нежна имаш... е. Чай, че ми падна от устата, така се притесних. Ти имаш нужда от добра Ема Стоун или добра някоя друга Ема Уотсън там, която трябва да играе първо в този филм. Имаш нужда от добро изпълнение там. Аз съм съгласен с аргумента, че приел реално Юпер изнася филма, той е наистина, тя е филма. И героинята, и съответно, но и играта й. За мен тя беше по-добрата, по-интересната и по-комплексната роля, но аз харесах и Ема Стоун във филма. Просто Ема Стоун започва леко полека да се насочва в посока синдрома Мерил Стрип. Фото играе, започва да ти харесва. Не, аз не я сравнявам като качество и ниво, тя е много млада, но тя в почти всеки филм е много адекватна, играе добре, е много... точно така има нещо много естествено в нея. Обаче моят проблем с La La Land беше по-скоро в това, че да, те бяха симпатични, бяха готини, бяха естествени, но за мен беше много странно това, че аз не усетих тая химия между двамата, която те имат в предишни свои филми, защото те имат няколко свои филми. Да. Тая химия, която се случваше между тях, ми беше за мен много повече на драматургично ниво, отколкото на екрана. Но разбира се, много други хора да смятат, че обратно, че те са били страхотно двойки и прочие булшит. Окей, сигурно. Но на мен не ме разчувства изобщо. На мен La La Land ужасно много ми хареса като постановка, но аз имам забележки, да, определено. Относно разчувстването, понеже да се покаже като чувствителни от четирима ни, единствено финала на La La Land ми е трогателен или където да, може там, да пуснеш там беше, сълза. Там беше най-най-як. Останалото там беше най-як. В нито един момент... Но той няма претенция. Не... Ах, изобщо няма претенция. Не бе да пуска сълзи посреда. Значи няма претенции. Не, той има претенции да не те остави емоционално душен. Ясно е, че той не идва с един списък, аз претендирам за това, това и това, в този и този е момент на филма. Аз казвам, нещо не разбрах какво кажеш. Как действа? Еми, това, че ти спомена за емоция, предизвикана от филма, за това нали, дали ще е базирана на химията или на качеството на отделните актьори и техните образи. Аз през цялото време, нито при скандала им, нито при зарибяването им, в нито един момент, освен финал, когато усещаш регрета на героинята и в крайна сметка може и да е на база на зашеметяващо добрия монтаж, нали, трактовката, ритъма с музиката, което минава буквално филма, го изглеждаш за 2 минути. Много красиво, много добре направено. Там те трогва и там те изпълва. По представеното време, да, наистина ми беше... На мен ми подейства емоционално и на кастинга накрая. То там имаше и много интересен момент, че всъщност La La Land, аз смятам, съгласен съм с част от критиката към филма, която е свързана с това, че е малко неравномерен филм. Той наистина нарушава малко ритъма и заради това, че в един момент се променя, нали, той става от мюзикъл става много по-стандартен филм. И накрая, когато отново се връщаш към мюзикъловата част, ти си кажеш, верно, да, нали, тук всъщност има мюзикъл и има ефект. Обаче в един момент аз осъзнах, че много повече ме грижа за това, което се случва, когато то не е музикално. А не исках да е така, аз нямам проблем, че филма е мюзикъл. Нали, аз не съм голям фен на този тип филми, но когато филма е такъв, аз го оценявам по този начин. Но тя музиката е много важна и самата част като мюзикъл е много важна. Идеята за филма. Идеята на мюзикълите е по принцип чрез музиката да придвижиш действието. Не казвам, че това е най-важното. Всъщност това е. Ето тук стигаме до моя голям проблем с La La Land, защото аз го намирам за добър, но не го намирам за специален филм. Защото той работи изцяло в зоната си на комфорт. Аз не видях нищо, което да е дръзко и да е джазово. Темата му е джаз. Не казвам, че задължително да бъде импровизаторски. Той обаче е много калкулиран филм. Затова аз по-много повече харесах Към Шичен Удар, където имаш много по-интересна драма, много по-наситена драма и с много по-интересно морално послание, което наистина мога после си и си кажеш, ама така ли е, не е ли прав ли е, не е ли прав. При тук това го нямаш. Аз Към Шичен Удар през цялото време бях в напрежение и беше супер интересно как се развие този конфликт. Тук също имаш страшно интересна драма, но на мен наистина ме остави супер конфликт, докато тук
Не, аз не казвам, че тук трябва да е така. Да. Аз казвам, защо този филм не беше специален за мен. Не казвам, че това е необходимо за филма по принцип. Той не си е поставил целта да бъде еджи, да бъде импровизаторски, но щеше да за мен много по-интересен филм, ако беше си позволил някаква волност. Такава, а той всъщност през цялото време беше, играеше много сейф. И другият ми проблем, който аз не съм, нямам професионално мнение и отношение по отношение на танци, на музика и на такива неща, но за мен и хореографията, и пенето беше на много, много средно ниво. А всичко останало във филма, операторската работа, монтажа, музиката, как беше навързано, беше блестящо. Тоест имаше едно леко противоречие. Хем да сме фриволни, хем всичко да е много, много организирано и калкулирано. И за мен това беше, аз даже един не много популярен извън интернет кинокритик беше казал, че филми като La La Land са холивудско автофелацио. До някъде съм съгласен с това. Отново, за мен това е и много, много приличен филм, който му остави равнодушен емоционално и който щеше да е по-интересен, ако беше малко-малко по-дързък. Не ми е специален, това е. На мен по същите причини ми е специален и даже не ми е калкулиран. Ти си специален. Може ли още едно? Ти си специален със сигурност. Аз съм спешъл, да. Харесва ми и хореографията ми харесва, защото и тя ми... То и няма хореография. И човек като седа там двамата на, на изгрева, изглежда, изглежда точно като импровизация и мен това ми харесва. Не ми изглежда на гласено. Импровизация, откриваща сцена импровизация ли е? Така изглежда. Човек така изглежда. Тя просто е калкулирана за движението на камерата. Да, ама не усещаш хаос, усещаш всичко, че си е много построен. Е, вие поискате Майкъл Джексън трилър и някакво. Аз го усещам така, като пак такъв един флоу. Като се върнеш и гледаш, който да е друг, останал като класика. Няма това да обсъждаме това. Аз съм съгласен, искам да го натъртя на това, защото сметнах, че да, не съм танцор, нито певец, обаче Райан Гослинг изглеждаше като адски да го мързи докато пее. При танците, дали ще е импровизация, когато се сваляха или в някои другите моменти. Тя го засенчваше много между в сцените с музикала. Аз грубо горе-долу и към двамата, защото Ема Стоун, когато излезеше с приятелките много, си, изобщо как те я викат да излизат навън танца, да. Нали, с цветните рокли на пътя. Изглеждаха като толкова в асинхрон всичките. Изглеждаше супер странно, все едно на момента са ги събрали. Горчица. Супер. Yes. Все още сме on topic. Макар да ви изглежда това като ревю на Джулия и Джули или там какво беше с Мерил Стрип. И докато сме след този сегуей към Мерил Стрип, как смятате, Джимми Кимъл трябваше ли да прави този цирк с Тръмп и ръкопляските сега на Мерил Стрип с тази абсолютната турбоиронията за това оверейтите? Това е добър въпрос. Ще се върнем вероятно на Лаулен след малко, но това понеже го зачеркваш. Аз харесвам доста Кимъл. Смятам, че Кимъл е много по-интелигентна и симпатична версия на ония нефелник Джимми Фалън, който е пълен галфон. Разбира се, няма, както си говори, няма по-голям от Конан О'Брайен, но ако трябва да има втори, за мен това е Джимми Кимъл, защото Джимми Кимъл вкарва някакъв социален елемент в неговото ток-шоу. Ще падне. Добре. Чакай, не, всичко да, вече. Продължава, аз те да. Слушам. Поне аз те слушам. Това, което ми хареса, разликата приема при глобусите беше. Значи при глобусите имаше един такова размахване на пръст. Беше, колко е зле, как отиваме към фашизъм, Хитлер, Тръмп и някакви такива тотални social justice глупости. Тук при Джимми Кимъл, според мен, той някак си го превърна в ирония на самия Zeitgeist. Той каза така, пичове, независимо дали сте либерали, демократи и какви, стига сте се карали, говорете си. Което беше симпатично послание. Да, той се шегуваше с настроението. Той се шегуваше с настроението на кренвиршите. Тия кренвирши да не има нещо специално. Много са гадни, между другото. Да, те си, бе. Те излежат ужасно. Абе, луди ли сте, бе? Много са бледи такива. Не гираш, като не ти харесват. Не, гадни са на вкус. Някакви, които не са видяли слънчев загар. И... ужас. За какво говорихме? За Джимми. За Джимми Кимъл. Да, за мен, нормално, да. Мен не ме подразни. Той даже смятам, че той имаше ужасния късмет да води едни от най-ужасяващите като организации, като резултати, като отзив Оскари заради наградите, от една страна и заради гафа. И се опитваше от време на време да оправи положението, да разсее окуърднеса с някакви лавчета. Имаше лоша задача, кофти задача беше поставен в кофти ситуация, той със сигурност не беше виновен за цялата тъпотия на Оскарите, но на мен той ми е симпатичен и даже смятам, че вкара много-много фин Рики Джервейс елемент с малко по такива пиперливи, при него много, готино, много си, леко. Много готино си изгабри с Мел Гибсън, то вече се е превърнало в това в някакъв мем, обаче беше фъни. Но това пак лежи, той лежи върху Рики Джервейс и е далеч от неговата дързост. Това казвам, това са Оскарите, супер консервативни.
Кимо направи като лъж. Като шеги, аз смятам, че наистина беше забавен. Хареса ми целият тют с Мат Деймън и въобще нали, цялата да, схема. Джимми Кимо също ми е симпатичен. Мен и Джимми Фалън ми е симпатичен. Няма да никой не е съвършен. В този спор, да. Аз харесвам и Джон Оливър, но това е съвсем друго. Да, как те, идеята ми е, както говорихме, може би в някои от предишните предавания, вероятно или сме си коментирали някъде на чашка, че, на чашка и на пел, че много ме дразни, когато ентертейнерите влязат и почнат да говорят за неща, които са извън тяхната компетенция. То не е да си компетентен на политика, но stay out of this shit, разбрахме Мерил Стрип, че е гениална, смела. Това с туитовете беше покръщителната по тях. Ама все едно ние не коментираме. Ние Благо и Влади, никога като се събереме, никой не се изказва по политически компетенти. Ние сме идиоти, ма ние не сме ентертейни, тази когато си да вида шоу, което се подготвим. Ние нямаме претенции да слагаме морал и да морализираме. Защото не си мега известен. Защото съм Мерил Стрип, да. Няма ли да се възползваш от това? Или да задължително трябва да имаш, как скаш, дето даваш. От теб се за благотворителност и за такива неща. Добре. Това е просто име задължително. Мисля, че е време за реклами. Ще се върна, да, ще се върна на теб и на твоите кремвирш огурчици след малко. И все пак да се върнем on topic за La La Land. Mm-hmm. Не сметна, че толкова нови се отвори приказка. Какво имаш да добавиш още? Мен най-големият ми проблем с коментарите, негативните коментари около La La Land са, че не бил достатъчно романтичен филм. В смисъл, че няма романтика, че няма истинска любов, че това са двама егоцентрици, които загърбват истинската любов заради мечтите си, които също са псевдомечти, защото те реално тръгват от това да бъдат независими артисти и стигат до някакъв тотален комерс. Да, стига до компромис със своите стига мечти. Стига до компромис. А според мен това изобщо не е така. Смисъл, не това е грешен прочит на цялата история. Хриси, според мен това дори да е вярно, аз не го намирам за проблем. Някой мога така да го изтъпва. Ма това не е вярно. Аз знам, че до някъде го има, но не смятам, че това е толкова посланието. Аз смятам, че просто идеята на тяхната връзка на техния флирт и романтиката им беше, че всъщност те бяха много влюбени в това, което искат да бъдат. Да. И когато бяха това, което са, вече беше друго. И смятам, че разделът им всъщност беше правилно. Аз смятам, че ще накрая те бяха такива, имаше регрет, ти си прав, ама този регрет беше жалко, че не се получи, а не жалко, че ние решихме да не ни се получи. Да. Което за мен е много, много, много честно. Аз харесвам това послание, аз нямам проблем от тази гледна точка, си ми изобщо. Искам тук за това не е достатъчно романтичен, да, не е оная романтика, нали, която чакаме. Няма да гледаме пак да ноутбук и то е захаросания момент. Но имаш романтика, всъщност романтиката към джаза от страна на Гослинг и романтиката към актьорстването, към това да бъдеш актриса, да постигнеш някаква мечта. Това е романтиката, както ти каза, към самите мечти и постигането им. След това вече, дали са егоцентрици или не, няма го стандартния романтичен момент, което е романтиката е друга, защото филма започна с мечтата. Филма започна точно с двамата, да, които не имат някакво... Двамата. И те се запознаха и реално романтиката е двама души, които имат горе-долу обща мечта и се поддържат и се подхранват. И в един момент, когато вече мечтата е осъществена, макар и... Те не се разделят, защото те самите вече са се изчерпали, а защото нещо... В смисъл, това е реалният живот, така се случва. Не е кино, не е... Аз пак се върна на това, че не ми изглеждаха истински отношенията им. Без значение дали са на момента там нещо е прещракано, дали са били... Е, как бе човек, бе? Имаха страхотна химия, много е странно. Аз химията не усетих, но аз харесах сцената с вечерята, между другото. Защото нещо такова ми се случи, бях такъв... Имал съм такива тъпоти. Защото се разтресе камерата тогава за първи път, между другото, та обрана камера през цялото време и изведнъж Ема Стоунер. Аз това не го видях, това се бях разтресил от нея. Добре, бе, филма започва с тази песен, който всички идват в Калифорния, в LA, да си преследват мечти. Каква ще е мечтата? Не. И от цялата тази масовка, тия пещи, млади хора, търсещи живота си, ние избираме, сфокусираме върху тия двама пичаги, както казваш ти. И идеята за мечтата присъства яко в този филм. А това защо те дали си осъществяват или не, аз не разбирам вие какво смятате. Всеки я осъществи неговата, каквото си беше пожелал, това стана. Тя стана известна актриса, той си имаше клубче. Само че въпросът беше... Това вече не бяха заедно. Ама идеята е какво даваш за това нещо. Според мен това, което те дадоха, бяха да не са с любовта на живота си.
в кавички, защото някои хора не вярват в това нещо. Точно в момента аз като не усещам, че при тях е било искрено, аз бях така, е, там връзка човек, няма да продължи. Веднага. Ама това, че нещо как продължава няма 6 месеца, не значи, че не е истинско. В смисъл, то си е свършило ролята. Накрая това филмче, дето го виждаме, накрая това филмче, което го виждаме, когато се виждат в клуба, да, и се развива на нова историята. Това е тяхния другия наш възможен живот, за да цитираме един на български филм. Да, да, ама той химера, това няма значение. Ама няма значение, но това е перфектния. Другото не. Това е истината. И аз често казвам, Райан Гослинг, по-добрата мечта, защото най между другото, окей, актриса, постигнала така, световно известна. Човек даваха и безплатно кафе в заведението, да, където работиш. Кафе, о, да, това беше, повече може да искаш, освен кремвич. Това беше, никой няма да разбере, нали. Това е често използвано клише. Да, абсолютно клише. Обаче, е, какво, дали, той филм е изградено с клишета. Дали не беше станала посредствена актриса държанка, защото съпруга и май не беше случайен. Не обичаха се, ама нямаше голяма любов. Не, няма как да знаеш. Изгледаха някакви много... Не, просто не ме кефи. Много генерични. Да. Мечтата си остава точно къде трябва да бъде, без такива ни странни... Тя беше организирала живота си, но нямаше тръпка според мен в живота си. Да, то това... А той примерно, при него пък проблема беше, той по време на сбъдването на мечтата си, когато стана всъщност комерциален клавирист. Компромис направи. Той направи компромис, тя беше много разочарована от него. Да. Там по спомен тя направи грешка, защото такива неща понякога им изискват повече време и някакви компромиси с мечтите си. Той накрая си постигна своето, просто не повече време. Тя пък от своя страна нямаше постигна своята мечта, ако не беше той. Абе, чуден филм, бе. Чуден. Не, аз смятам, че филм има, филм има качество, има просто на мен ми е специален. Поздрави на Бастуна, ама другото, което, понеже аз смятам, че тия 14 минути са what the fuck. Too much. What the fuck. Това не е проблем на филма. Не, това не е проблем на филма. Това е проблем на академия. Не, това е проблем на хората, които те възприемат филма, като едва ли не е второто пришествие. Това, което ти казваш, че носталгичен, е вярно, защото е много е към мюзикалите от 50-те и 60-те и там Джинджер Роджерс и тем подобни. Това е хубаво. Обаче аз не харесах, смятах, че давам пример с Райан Гослинг, който се наяда с кремвиши преди малко и който... същия. Да, и който във филма не казвам, че беше зле, обаче това не е Оскарова роля за мен, по никакъв начин. И за не звучи, сякаш съм го стереотипизирал, аз харесвам Райан Гослинг много в Half Nelson, където той реално получава номинация за Оскар и смятам, че е заслужена. Пак е много обран, той по принцип е такъв, той нали, не е актьор с особен рейндж, но има една така стеност в него, която е интересна. И в Half Nelson се получи страхотно, филмът е доста приличен. И Half Nelson, и Lars and the Real Girl. Е, аз бих казал The Believer, където за мен е страхотен. Това му е първата сериозна яка роля. Това му е първата роля, в която истина го отличават актьорски, нали да. Така, че в Breaker High го обожавах. В Breaker High. Или в Goosebumps. Въпросът обаче е, че за мен ето ти им пример за нещо, което нямаше нужда от чак от това. Нали? Mm-hmm. Разбирам, ролята му е окей, но нямаше нужда от това. Номинацията му беше по инерция. Това аз съм съгласен, че това не е аргумент срещу филма по никакъв начин, но това до някъде може да обясни този хейт, който стана срещу филма. Да. Това до някъде може да го обясни, но това не е проблем на филма. Така. Да. Като Льонката Ди Каприо, що нямаше за Титаник? А, това между другото като Титаник. За мен е аналогията... аналогията... ужасно. Да, ти имам... Не, али са. Аналогия. Wait a second. Кейт Уинслет, която за мен е превъзходна актриса, за мен тя не заслужаваше за номинация Титаник. Тя там на моменти дори преиграваше. А после направи страхотна кариера. Смяташ ли, че актриса ти е точно така? Тоест, героиня ти е точно такава? Е, героинята ми може и да е така, обаче тя на моменти ми стоеше малко така, попрестараваше се. Тя доколко знае, преследвала Кемерън много за тази роля, явно наистина много искала да пробие лошо. Няма. Просто там правя аналогия, че по същия начин тази дума не трябва да я казвам. PG-13 boobs, когато заговорим. Да, просто не трябва да... Boobs. Където не трябва, не трябва, това искам да кажа. Е, не го е бала, нали така? Е, къде знам. Тя беше неговата Роуз. Може ли само... Може и аз да кажа нещо само за... Неко микрофон. Само наистина микрофон гледам. Да, аз за това искам да се обръщам, за да може да се чува. Оги, няма да говори за Лава Ленд. Не, ще говоря за Лава Ленд. Добре, искам внимателно да слушате метката на Оги за Лава Ленд. Значи аз съм абсолютно съгласен с Бла. По всички параграфи, само че той е малко по-мек, аз съм малко по... Защото съм по-възрастен. Ти си по-твърд. Аз съм по-възрастен. Трябва да си купа Виагра. Копале, само не казвай, че не са направили всичко възможно, за да спасат връзката. Естествено, че не са направили. Те не направиха нищо. Еба ти им пута, заклевам се. Те не направиха нищо. Това не е романтичен филм, това е прагматичен. В смисъл, те показаха някаква прагматичност в своята връзка, което за мен не трябва да е бил мюзикъл. И аз имам един въпрос.
няма ли да тръгне този режисьор, как се казва? Дени Чазел. От тук няма ли да тръгне надолу неговата кариера, защото... Не, това му е втория филм, край. Това му е втория филм. Според мен, ориентиран да прави филми за музика, за джаз и така нататък. Да. Значи той направи вече два такива филма. От тук нататък той ще ми да се повтаря. Той няма да направи комикс. Две птички пролет не правят, айде стига са. Кое? Две птички. Не, не правят, правят. Една птичка не прави. Аз смятам, че той ще тръгне малко. Сега ще направи жанров филм. Музиката е неизчерпаема тема, бе. Той може да се запаля. Който не е музикален. Той се изчерпи. Той се изчерпи. Няма значение. La La Land му е по-слаб от... 100%. Така е, съгласен съм и аз тук. Говориш просто заради целия фъст, наистина всичко около La La Land, проблема на хората с La La Land не е заради филма, а това, че всички трябва да си кажат мнението колко бил тъп, колко не бил романтичен. Нямам желание да гледам La La Land отново, Whiplash бих гледал от всяко. Не, аз го гледах два пъти. Аз би го гледал още пет пъти. Да, бе, да, очевидно вие сте някакви La La Land junkies, файн. Не, просто е... Май не само не. Junkies. Оги, имаш ли нещо друго? Благодаря ти за импута, I agree. Въпреки всичко, оставам много доволен от наградите. Като цяло съм доволен, защото, както ревирахме в миналото предаване, да, Manchester by the Sea, Кейси Афлек взе заслужена статуетка, абсолютно. Начука го на брат си, по най-добрия начин, защото... Кейси в един момент може да реши да снима и той, да режисира. Той режисира ма един. Добре, и може да достигне нивото на брат си, докато Бен Афлек никога няма да достигне актьорското ниво на, на Кейси. Така че... Вижте, Кейси Афлек може да е кул, но никога не е колкото Батман кул. Все пак. Не, но аз Рази Лордс го оцениха правилно. Не, между другото, филм за Батман за Оскар тази година. Не забравяме, че Suicide Squad за Оскар за Грин. Не смятам, че беше обаче заслужено. Аз съм апологет на DC вселената. Знаете, че съм нали, нърд по тази тема. Обаче, според мен, филма, който заслужаваше Оскар за Грин, беше също доста слабия, защото и Suicide Squad не е много добър, но също доста слабия и дори за разлика от Suicide Squad доста скучноват трети Star Trek. Отрибут в речта. Значи в третия Star Trek едно от малкото смислени неща бяха всъщност кричерите, дизайна и грима, защото имаше много креативно бяха направени, с много консултации с хора, които до някои от тях дори са учени, които биха дали някакви идеи за допълнителни... Не са ли две отделни категории някакви, това? В смисъл за грима, мейкъп and style или whatever, как го наричат. Значи мейкъп и хер ти дизайна... Да. Не, мейкъп и хер ти едно и отделно имаш костюми, което го взел на... Да, костюми взима Коли Нато, от която тя си абонирана. Да, тя да. Но мисълта ми беше, че... Батите, мисъл... десети пореден. Че всъщност Suicide Squad за мен беше приличен като грим. Аз имам... Аз съм... Окей съм с това, че, съм, че е бил номиниран, но Star Trek трябваше да взема. Алигатора си беше... Да, ама като мога да сравниш Алигатор, имаше такива неща в... Даже, дори ако щеш грима на Идрис Елба беше доста як с тази... луминесцентната... Не знам, човече, що на тъп филм дадат. А, да, това е добре, това е добре казвам. Между другото, много рядко тъп филм, който заслужава в някаква категория Оскар, получава номинация. Защото да кажем, дори Батман срещу Супермен, който според много беше тъп, защото те може би са се объркали. Те са се объркали. Но да кажем, да приемем for the sake of argument, че е тъп филм. Той заслужаваше за някакви неща номинация, нали, техническата част, разбира се. Нали... Ами къде е? Sound editing, някакви такива. Саундът му е брутален и смятам, че като ефект е смазващ човек. Смазващ е, обаче вземи книга за джунглата, който отнесе заслужено според мен. Между книга за джунглата, да, аз бях за Rogue One, защото съм пристрастен. Не, доста. Безспорно, той е Rogue One. Защото може... единственото, което беше реално в книга за джунглата, беше супер дървен и това беше хлапето, което не можеше да играе. Единственото, което не беше ефект, беше, беше супер дървен. Но ние, то докато, за това не е в докато категорите. Докато в Rogue One, там също има някакви проблеми с, с този... Как ми извърчаме името? Тук ще сложим ли са Джон Ризък? Не, няма да го слагаш. Питър Къшинг. Спри да забравяш. Питър Къшинг. А обаче пък при Rogue One, това, което ми хареса, беше, че имаше много яко мърджване между практика и между дигитални ефекти, което беше плюс. Добре. Отиваме да си сменим памперсите, а ви останете с нас за една финална част, в която няма да коментираме Ла Ла Ленд. Следващата категория – сценарий. Да, тя Хриси много правилно каза за това, че Arrival беше недооценен в тази категория. Ти предполагам имаш пети оригинални сценарии, че също там беше окей. Okay. Според мен аз се изкефих, че взе Манчестър. Ами аз мисля, че трябваше Лобстър да вземе. Тук това си говорихме с някой, не помня с кой преди ефир, че всъщност Лобстър беше с много по-интересен сценарий, обаче Лобстър е много по-стар филм и по някаква странна причина се озовава в тези категории. Ама добре, след като се озовава. Не, аз съм съгласен с тебе. Лобстър беше филма, който Омара трябваше да вземе. Манчестър има страхотен сценарий. Там нещата са много добре.
Обаче Лобстър е класика. Да, Омар, Омарът е много, много по-важен като сценарист, според мен. Да, да. Шейн, но... Но не е нещо разочароващо, нали? Представи си, може да е нещо много по-травмиращо, което да спечели. Да, както беше с Адаптиран. Както беше адаптиран, с Moonlight. Да, да, разочароващо. Да, да. Аз мислих, че за адаптиран сценарий ще му дадат на този Август Уилсън за Фенсис, който почина. Той е известен драматург и обикновено наблюдавам и такива неща. Mm-hmm. Посмъртно дават награди. Фенсис също е филм за чернокожи. Можеше да го наградат него, аз даже се изненадах, честно ти казвам. И тоя път решиха да спретнат. И Лайон на мен ми хареса. Тоя филм ми допадна много. Сценария е приличен, тя самата история е много такава интересна за момченцето, което се загубва в един влак. И го той е в Индия, качва се без да иска на един влак, на хиляди километри го отнасят и попада в едно сиропиталище, където го осиновяват от Австралия. И 25 години по-късно. Никол Кидман. Никол Кидман, да. И той с Google Earth си търси по спомени къде е живял и си намира селцето. Много, много яко трогателно филмче, но по-скоро в смисъл това е самата история на човека. Добре. За една техническа категория, която смятам, че беше заслужена, беше за възражение по съвест. За звуков монтаж и какво още имаше? Нещо още беше взел. За монтаж, който е много, много, много на място. Иначе този Лайон съм гледал, но... Това беше приятно завръщане за Мел Гибсън с редица номинации, включително и да. Филм на годината. Самия факт, че го допуснаха на Оскари. Да. Да. И той плюс, не се, и той все пак спечели, макар и за такива по, да ги наречем, по-невзрачни категории. Да, той е стъпка по стъпка. Но си е добър Retribution и като цяло това не беше най-добрият Мел Гибсън. Това всъщност от всичките му филми беше най-малко якия Мел Гибсън. Да. Даже аз казвам, че по-скоро достатъчно. Имаше качества филм, безспорно. Да. Другото, което малко ме разочарало, беше, че аз много се надявах за анимации да вземе нещо по-източно, дали като тема или като происход. Нито Кубо взе, нито Червената костенурка взе. Не, аз не казвам дали са заслужавали повече или по-малко от зоофилията там, как се каже. Да. Окей, файн, ама всяка година, брат. Абонамент, всяка година. Не, супер, а те са специални филми, смисъл аз, нали, Кубо имам някакви там възражения, но Червената костенурка, това са специални филми. Да. Няма да има други такива. Но, ти гледа ли го Червената костенурка? Да, и много. Значи, ме ми харесаха, всъщност мен и трите ми харесват. Аз понеже не ги гледам на кино, аз мразя дублирани филми, търчака малко се бавя, но на мен много тази зоофилия ми беше много в това, което вече сме... Тя влиза малко в политкоректността. Беше конъюнктурен, беше... много конъюнктурен. Дразнещо. То е демонстрация на метафората за политкоректността. Да. Да. Нищо да е. Аз нямам претенции там за анимации. Добре. Анимация, като казахме. Да, това е сегуей към българщината. Ще я кажа смелата Ваяна. Да. Сляпата Вайша. Постоянно се шумеше около очакванията, около това, нали, самото удостояване с номинация. Голямо признание е това. Не му достига нещо на този филм или просто конкуренцията е много, много силна? Значи ние с Дринката Ориен, като бяхме в някаква там телевизия, точно това ни питаха дали защо не е спечелил. Да, може, защото не е просто най-добрия. Аз не съм гледал 3 от 5-те номинирани. Всъщност пиксарски сме гледали всички, предполагам, и сме гледали Вайшата. И аз смятам, че пиксарски беше по-симпатичен и по-трогващ филм. Вайшата беше интересен като подход много. Не е със сигурност моя тип естетика. Не, при мен е, още взето, колкото по-българско, аз толкова повече така отивам. В другия гъл на стаята отивам. Но не смятам, че това е в ущърп на филма. Просто не беше мой тип филм, но е интересен, симпатичен. На мен това, което не ми хареса, че накрая беше леко такова нравоучително отношение. Философско. Което включване... беше наставническо. Нямаме нужда от това. Смисъла на посланието е много ясно. Е много така ясно, независимо от коя култура са. Дали си българин, или си албанец, или си от Монголия, но нямаше нужда от това на финала. Като цяло ми беше симпатичен и интересен много вида, но за мен не беше нещо супер специално. Според мен въобще не прилича на шорт муви, в смисъл нищо не се случи. Тръгнаха някаква история, че момиченцето се раздаже с едно око, което гледа в миналото, другото в бъдещето. И после някакъв там и предлага брак, тя го вижда като момченце и като старец, след което кътват и това нравоучителното нещо. Да, тип, дали не всички виждаме така, не виждаме наистина настоящо. Да. Нищо не стана, в смисъл. То на беше мен, като... На мен символиката много ми допадна, но наистина не смятам, че беше нещо толкова специално. Това отново е много шум за нищо, просто е българско и трябва веднага да направим бати фурора от това нещо. Не, okay. Ако беше...
не бях. Не, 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 Дали, това е важно да се... Не, факт е. Нека спечелим. Значи, да даваме на... Точно това е... Значи, ако бяхме взели само, защото сме от Източна Европа и трябва по някакъв начин отново да направим услуга на... в подкрепа на имигранти и прочие булшит, ми това е обидно според мен, това не е уважително. Да, това е... Когато си говорихме миналия път, за това трябва да има равни правила, а не с квоти и с да, в смисъл, трябва да печелят най-добрите, не трябва да печелят тия, които са най в сайтгайста, това е. Ако говорим за това, за чуждестранен филм, значи за чуждестранен филм за мен е престъпление, че го нямаше Handmaiden номиниран. Handmaiden е един от любимите ми филми за миналата година. Той почти се изравнява с American Honey от моите фаворити за 2016-та. Но се кефа за иранците, защото Иран са супер, те правят много добро кино. За съжаление обаче аз не съм гледал нито един от петте филма. Тоест тук аз се кефа леко за Дочно, защото съм гледал иранско кино и го харесвам. Може би някой от другите е по-добър, I have no idea. Просто ме я, че Handmaiden не влезе, защото наистина ми е един от любимите филми. Това изненада беше, според мен Тони Ердман беше някакъв, така го бяха нагласили, той взе награди и насякъде. Аз смятах, че е силен фаворит. Да, бе, разбрах. Представяш си? Да, разбрах. Да, смятах, че е фаворита и се изненадах, но и аз се радвам за иранците. Фархади е голям човек, Separation, предполагам всички сме го гледали. Много добър. Аз съм го гледал конкретно за Селзмен, но много добре ми звучи. Пак с преплитането на смъртта на търговския пътник. Въобще темите, които разглежда в Иран, проблематични за жените, отмъщение. Ами аз го гледах и е доста добър. Защото двамата не сте го гледали. Да, браво, да, ето. Браво. Ето жените. А, какво? Започва много силно. Първата сцена е много силна, как те живеят в някаква кооперация и кооперацията започва да се тресе и е много интересно как нищо не се обясня, що се тресе това. Някакво земетресение или какво има. Там някой ги бомбардира или какво. И всички бягат по стълбите. Много хубава сцена. От прозорци е снимано, камерите са навсякъде. Много е красиво. Да, аз съм сигурен, че филм скача. Ясно убеден, да. Крайна сметка бомбардираха ли ги? Не се разбра. Не се разбра, просто те изчезнаха от сградата, намериха си ново жилище. Където е заживяла някаква проститутка. Точно и така, и нея я пребиха в банята и изчупиха главата. Да, и стига спойлери. Бахте да. Спойл! Е, това се случва в първите 15 минути. Okay, да. Мастилото от Роно. Това е преди да я убият всички. Аз гледах и човек на име Уве по книгата. Книгата не съм я чела. Той не беше номиниран за филм. Беше номиниран за... Беше номиниран за чуждестранен. Да. Там човек на име Уве. Да. Аз изпитвам дълбок неинтерес към човек на име Уве. А, но мен кол Ове. Да, Ове, да, ман. Нито искам да чета книгата, нито им, нали, с някой наскоро. Мисля, че с Марс Касалов, споменавате муци, с Марс Касалов си говорихме, с Марс Касалов си говорихме, всъщност единственият Бакман, който трябва да се споменава е Стивен Кинг. И който е релевантен. Но майтапа на страна не ми е интересна Бакман, темата. Ричард Бакман. Ричард Бакман е псевдонима на Стивен Кинг. Anyway, поинтът ми е, че... Бакман. Нямам интерес към този филм, но другите са ми любопитни и бих изгледал всичките, които са в тази категория. Останалите. Ми той е много холивудски, нищо особено. Ах ти, I see what you did there. Може и да ти хареса. Втора стрела в сърце. Окей. Пропускаме ли нещо? Да. Да. Какво? Най-добър късометражен документален филм. О, Боже! Да, не, е, не знам какво пропускам, ама той е за документалните филми за OJ Made in America. Който човек, не е смазаха филм го, от смазаха Netflix. Го от хвалби на филма от Netflix, който ти кажеш, сериала. Друг, да. Е смазващо як, ние аз веднага след това си го дръпнах, той успяхме да гледаме само половината. Чек, кой е смазващо як? От Netflix ки е? Или този? Този значи, Шуимър е от Netflix. Да, и е много е як. А за този чух феноменални неща и си го дръпнах и него, но понеже са много дълги епизодите, стигна само до средата на първия. И не съм продължавал, просто наистина чувам невероятни неща за него. Но понеже пак той казва документални, за документален късометражен игрален филм, взе за терористите. Каски, който White също Hammett, отново имаме да. Политическа пропаганда и отново имаме нали, някаква такава, да не знам. Ами тук сега... Ми не знам, не бих търсил чак толкова. Отново е доста противоречив, нека кажем противоречиво решение, противоречива награда. Да. Имаше интересни твитове по адрес на това спечаване. Да, някои с основания, други не е толкова. На местен тероризъм и какво да, още да, не, но да. Каквото такова. Малко е смяло залата. Но друго, което е важно, да ми имаш нещо си пусна. Мисля, че това е. Слава Богу, Мерил Стрит не взе за
17-ти път Оскар и няма да ни пълни главата с глупави лицемерни морални послания, да, което е хубаво. Това е, това е единственото. Нека да има номинации, просто да ни, да ни дава да стига до сцената. Да, просто да има, защото говори глупости, единствената, която скара просто и това е. И ако и се наложи да обяви наградата за някого, да прочете правилното име и да не намесва никакви други, други неща. Окей? Alrighty. Благодарим ви. Благодарим ви, че бяхте с нас в този изключително изморен епизод. Както виждате, всички почти заспахме. Оскари 2017 на заспало от Булгаснет. Благодарим на ОГ компания. Още веднъж благодаря на прекрасните гости Хриси. Хриси? Не е Хрис... Не е... как беше? Не е Хриси. Не е Хриси. Не е Хриси Хранова. Да, Маргарита Хранова. Благой и Димитър Дринов, това са двамата като дупе игащи, като ръка и пенис, като една такива чекия, като един завършен човече, продукт. На края го настрах. Въздържа се, това е заради Йоги. Нали, Йоги искаше простотия, заради него го направих, за да могат и малките деца да гледат и да учат лоши неща от интернет. Да, бъдете с нас следващия път, когато вече ще се върне много милиони назад. Ще има бюбс. Кой е филм следващия път, ще разберете. Така, това е, шервайте, коментирайте. Знам, че имате мнение за Оскарите, дали харесате Ла Ла Ленд или не, или нещо, което смятате, че сме пропуснали. Това е до следващия път и да си пожелаем по-малко смърт сред актьорски, нали, в киносредите, за да е по-кратък in memoriam-а в следващата церемония на Оскарите и съответно по-малка политкоректност и накрая наистина просто да гледаме нещо добро, което е яко и да се оценява по култовост, а не по защото трябва. Не? Окей. Казваме ви чао и до следващия път. Бай-бай!